Здравейте! Реших да направя едно кратко видео, за да ви покажа машината Daco. Ще ви покажа как се прави едно гравиране от самото начало чак до края. Хайде, нека да започваме. За целта влизам в Google и там търся един красив и достатъчно ясен портрет. Запазвам го, след което стартирам програмата Photoshop, правя лека редакция, изрязвам всичко онова, което е излишно и накрая го форматирам точно в нужния конкретно за моите цели размер. И тъй като зоната ни за гравиране е с размер 20 на 23, а аз вече предварително съм премерил всичко необходимо, аз също така задавам този размер и в програмата Photoshop. Задавам необходимата за машината резолюция. След това превключваме в режим на сивата гама. (8 бита), това е много важно. След това отварям файла в програмата за конвертиране. Програма, която подготвя нужния формат за машината. Ето такъв точно и е интерфейсът. Интересен. Тук може да се задава съответният алгоритъм. Брой проходи. Аз лично тук винаги слагам 2, тъй като това е стандарт. Ако пък вече се налага да дълбаем там малко по-дълбоко, да кажем, ако ще пускаме някакви букви, които са за боядисване, тогава може да се сложат и 3 и 4 прохода. Освен това, че в програмата Photoshop се осъществява самата редакция на файла, в самата програма Конвертор също така спокойно може да се настроят яркост и контраст до нужното ни ниво, което също така се явява един доста голям плюс. Ако тук в конвертора да допуснем, е абсолютно невъзможно да се доведе всичко до нужното ниво на цветност, съотношението на цвета и сянката, то винаги може да се върнете обратно в Photoshop, да редактирате нужната част от самото изображение и след това отново да се върнете тук. И така, конвертирахме файла и продължаваме нататък. Това е машина с работно поле 50 на 60. Най-малката. Първоначално ние го направихме в Photoshop. Размерът на самия файл тук е 20 на 23.
специално е подготвено и нагласено точно за този конкретен участък от камъка. И сега, ето тук, ние избираме нашия работен файл. Тук имаме просто изписана информация, размер 20 на 23. Също така отдолу се вижда и времето. Хайде да започваме. Така, задай го. Може, разбира се, всичко това да се премести ръчно, но реших... за да не бъде разположено изображението съвсем на самия ръб, ами ето така, може би някъде... приблизително някъде тук. Сега трябва да задам точка на привързване, крайна, горна, лява. Това по принцип е любимата ми точка на привързване. Всъщност тя вече си е зададена тук. Ето бутона F2. Аз мога свободно да сменям до 9 различни точки на привързване. Ето сега избирам тази. Така може да се направи пълен обход на контура. Слагам машината на паркинг, за да не се търка иглата съвсем излишно и да не драска по повърхността на камъка. Ето виждате, че то се вдигна нагоре и по този начин няма да драска и да оставя следи по камъка. В общи линии пускам F1, тук дори си пише обход на контура. Откъде точно ще минава тя? Нормално. Ето, обиколи най-крайните точки на гравюрата. Това е. Можем да махаме тази папка, да нагласим абсолютно всичко и по принцип да започваме вече с самото гравиране. Така, връщаме се малко назад. Главно меню. При нас тук силата на удара, както в сенките, така и в светлите места, вече е напълно настроена. Аз преди това си направих тези тестове. Така, ами общо взето това е всичко, готови сме и започваме работа. Сега натискам бутона F1, вече имаме старт, хайде тръгваме. Благодаря ви много, че гледахте това видео до самия край. Искам да разкажа за най-важните моменти при работа с машината. Първото нещо, това е правилната настройка на самия просвет. Този работен просвет трябва задължително да бъде точно 0,3 мм, защото именно с такъв просвет ефективността на самия удар на иглата е максимална. Второто важно нещо, това е настройката на силата на удара. И при това става въпрос за двете стойности. Тъй като тази машина всъщност гравира с две отделни сили на удара, а това са, както знаете, слаба точка и силна точка. Две стойности. Има градации и настройката се прави според тях.
Само в този конкретен случай гравирането ще бъде максимално ефективно. Трето, разбира се, че върху доброто гравиране оказва влияние и остротата на иглите. Този фактор също изобщо не бива да се изключва, защото когато иглата се затъпи след известно време на активна работа, тогава и изображението ще стане мръсно. Четвърто, никога не трябва да забравяме, че тази машина гравира максимално добре при настройки за 2 и в никакъв случай по-малко, отколкото са тези два прохода, защото ако се прави само с един проход, гравюрата става лоша. Освен може би единствено в специфичните случаи на работа с камък базалт, където и само с един проход може да се направи добра гравюра. Също така добрата гравюра зависи изключително много и от качеството на самия използван камък, понеже мнозина от вас веднага ще каже леле, какъв мръсен портрет е това. Обаче ако вие да речем сте от Русия, то там общо заето на пазара няма чак толкова украински камък, а пък аз тук гравирам именно наместен украински камък от Житомирския регион, то мнозина специалисти ще кажат, че това по принцип е такъв тип камък, че абсолютно всяка машина ще покаже една не съвсем идеална гравюра, понеже самата му вътрешна структура е точно такава. Съвсем друго нещо е да речем, например, твърдите гранити, като при тях, както и при базалта, структурата е такава, че точката става много красива и точна и там може и резолюцията спокойно да се направи по-висока и като цяло върху базалт и върху китайския материал много добре се получава гравирането, но проблемът при този камък е, че виждате, че гравирането се прави, той е доста едрозърнест и точката върху него много често става визуално нееднаква. Т.е. тук на повърхността има отлюпвания. Много често там има отлюпвания и затова гравирането не винаги се получава съвсем идеално. Дори бих казал, че много често е неидеална върху този камък. Винаги ще трябва после да се дооправят ръчно някои моменти, защото често се случва да остават малки тъмни петънца. Тоест става въпрос точно за това, че на тези места има много твърди участъци. Затова и там не се пробива напълно. И пето, това е може би най-важното нещо от всичко е ретушът. Това всеки майстор ще го каже, без съмнение. Един добрият ретуш силно влияе на гравирането. Дори да вземем като пример някоя стара снимка, която е много мътна и дори ако ретушът да е направен горе-долу нормален, изображението пак не се получава кой знае какво като качество. Иска ти се нещо по-добро. Но дори ако вземем една студийна снимка, дори ако по нея няма много за ретуширане, тогава самото гравиране в абсолютно повечето случаи, поне съдейки от това, което е в моя личен опит до сега, винаги се е получавало просто отлично. Така че от качеството на самия ретуш зависят страшно много неща. И така, искам да обобщя какво точно влияе на доброто гравиране. Това са, разбира се, добрият ретуш, острата игла, настроена работна междина 0,3, както и не на последно място хубавият камък. Правилните настройки на самата машина и силата на удара. Всички тези изброени фактори влияят много силно на добрата и красива гравюра. Ето точно тези ключови моменти бих искал дебело да подчертая пред вас. Те са наистина важни и ако към тях стриктно се придържате и да се стараете да се придържате, то при вас ще се получава една максимално добра гравировка. Ами общо взето мисля, че това вече е всичко. Така че до нови срещи и нови видеа. Всичко най-хубаво ви желая от сърце и чао!